Здравейте хора, сега ще игра CS с моят приятел. Да, аз. Така, аз съм. Да, и виждате го как. Аз влизам 2, нали? Да. Аре. Така не е нужно да дишаш на микрофона. Yes. Сега видим кой е по-голямо про. Нали? Ох. Така хора, той е бая добър. Ето как вие ти. Хора, както видяхте, стрелнах до него, но той ми го счете за кил. Не знам как стана това, но... Това е бъгъв сървър. Аре. Къде е това? Ти че летиш? Абе дай една ножки да изиграем, да не се бъзгаме с тези снайпери. Фокс, кюнат си. Ти на 100 ли беше? Да. И дай ме спара 2-0. О, да. Ножки ли сме? Както виждате. Ето вижте, пак стрелнах до него в кашона, ама... То сървър. Това ми е? Нали ножки? Сори. Тай ти тебе, ама ти имаше не веднъж. Абе, ножки, дай. Къде си, мръсникът. Дали виждате ми тактиката? Фокси. На 100. За съжаление, тос пробваме кюна с нощчета. Прома съм 1-4, тъй че. Нали ножки? Влади, нали са снайпери? Редуваме. Редуваме, да знаеш. Бам! Убици. Защо не ти взимам понекога? На 45. Да, редуваме снайпер. Къде ле? Ей, това е гати бъга. 1-7. Аре, къде си ножки? Търси. Къде си? Полицията те търси. Ето, Ватко. Те видяхте. Го мръсника, не ми бегай. Ева. Аре. Да, не искам да си взимам кап. Да слезна по стълбичките бавно. Къде си? Намерихте. Его! Не. Ела. Ела. Сега слагаме кила. Не, бъгна ми мишката, ох. Така става, когато се захапаш. Саме кила. Ясно. Къде си? На колко сте? Не. На 9 те убих. С ножи. Хора, не знам какво стана. Май рестартираха сървъра. Влади и те ме изгониха ли? Той прекъсна. Защо не ми става? И това беше за сега клипа. Абонирайте се, харесайте, ако мислите, че съм малко добър, и чао за сега.